10-годишно дете от Велико Търново е в тежко състояние, след като беше затиснато от гума на трактор. Инцидентът стана вчера вечерта до площадка за фитнес на открито. Две от момчетата, които тренирали наблизо, успели да вдигнат гумата, след което на място пристигнали екипи на спешна помощ. Животът на момчето е вече извън опасност. Снощи му е направена животоспасяваща операция. Детето е с тежка травма след затискането от гумата с разкъсан черен дроб. С много кръв в корема, оперирано веднага снощи по спешност и овладяна е ситуацията, стабилизирана. Фитнесът на открито се намира във Великотърновския парк Дружба. Само на метри има и детска площадка, затова малчуганите често си играят и с съоръженията за възрастни. Вдигахме с него гумата и искаш да отиде гумата някъде да е тика, нали? И гумата падна върху него и той падна. Тук идваме редовно два дена вече. Два пъти сме дигали гумата и той път падна. Тежката гума служи за различни упражнения. Най-често се търкаля, а понякога се използва за лицеви опори или подскачане. Когато я вдига човек е около 60-70, цялата е маса, може би е нещо двойно. Стои над 100. По време на инцидента детето е било без родителите си на площадката за фитнес.